Здравейте, днес, които ме гледате, аз съм Epic Gamer BG от BG Gamers, груповия канал, както вие знаете. Така, днес ще ви покажа един привейт сервер. Съжалявам, ако не се сради толкова бързо или просто защото сервера е изпълнен с много хора. Съжалявам, няма как да ви дам линка към него, просто не можах да го намеря. В смисъл, аз нали си го намерих това видео в YouTube, едно друго видео и цъкнах там линк и го инсталирах. Обаче аз сега не мога да ви намеря линка, така че моля да ме извините. Така, това може да се случи понякога да ви пише Login Failed и сега ще ви заради. И ще сте на Max. Спасибо, Max. Също този сервер има много карти. Ако искате да видите, ето Flying Machine. Night Mission. Mega Night, ако ще го максимум. Батовете няма да ги максимум. Да, готово. И примерно аз си направя All Legendary Deck. Ще максна само Legendary. Искам ще All Legendary. Не знам какво ще сложим, тъй като определени Legendary не толкова, ще сложа Далок. Защото аз винаги съм искал да го имам, но как в реалната класа реално никога не ми се е правило. Което адски много ме дразни, но да. Слагам бандитката на място на батовете и нещо, което бие много демидж, стартите. Значи ще трябва да си купа голд. Да, купих си пари. Взех си пари с генове. Малко съм спорт. Махам. Обаче ще става и в другата битка ще ви покажа Flying машината с новите карти. Да. Чека още някаква легендарка. Айс Wizard, примерно. Да, готово. Съжалявам ви колко ще легендарите как не може. И ще ви покажа как ще поредаче. И да клипа ви хареса. Ако ви хареса, не забравяйте да лайкнете видеото. Да. Също може да имате. Задължително ще ви спадне такъв скин. Голден скин, ще ви е на тала. Да, но сега пускам с паркито за. Оу, добре, бандитката. Не знам дали ще стои. Да ме умре. Я, това точно. Ами, искам да взема този тайър, естествено. Айс Wizard.
Логвам. Да, тавора ми ще бъде скоро. Сега ще ви покажем Мега Найта как дали първо има спаун войници. После като скоча. Ще правя сегашния и скача. Това пускаме монетата и ще го взема лесно. Да, сега го лесно. Сега ще ви покажа новите карти, както обещах. Така, ето. Една карта, съжалявам, няма да е Марксон, да ви купуваме. И скелетен барел. Маха и аз го взема. И така, първо ще отправя чест. Нещо ми лагна. Да. Понякога при вейт сервера прави така. Ами се задавам, затова се опитам пак да се логна. Надявам се заради, ако не е, ще спра видеото. Добре, явно това ще бъде от днес. За днес от мен. До новия харесал и чао!